Здравейте, с новините по света и у нас. Все още в страната не е засечен южноафриканският и бразилският вариант на COVID-19. Това заяви в студиото на сутрешния блок вирусологът от Националния център по заразни паразитни болести Любомира Николаева-Гломб. Вакцинацията върви с различно темпо в различните области, според секретаря на Националния вакцинационен щаб Радосвета Филипова. Тя смята, че е напълно реалистично ангажираните с изборите да бъдат вакцинирани в срок. Искам само да кажа, че това не е такъв голям брой хора по страната. Те са разпръснати, те са много като брой, но всъщност са разпръснати из цялата страна. И това в никакъв случай не би трябвало да затрудни нито една област. В Националния център кипи буквално денонощна работа, защото самото изследване е с продължителност 17-18 часа на едно пускане на машината. И търсим не само британския вариант. Също сме заложени така, че да можем да намерим и южноафриканския, и бразилския. 1070 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11816 теста. Положителните проби са 9% от всички изследвани през последното денонощие. В болница са настанени 3297 пациенти. От тях 293 са в интензивни отделения. Излекуваните са 471, 34 души са починали. 4960 са вакцинираните през последното денонощие и така общият брой на поставените дози вече е 71123. А днес у нас трябва да пристигнат 31200 дози от ваксината на AstraZeneca. Според директора на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, до края на месеца се очакват общо 260 000 дози от препарата и около 100 000 дози от тези на Pfizer, BioNTech и на Moderna. Унгария планира да въведе вакцинационен паспорт за хората имунизирани срещу COVID-19. Паспорт ще получават и тези, които докажат, че са преболедували вируса и имат антитела. Ако това стане факт, Унгария ще е първата държава от Европейския съюз, въвела вакцинационен паспорт, а какви ще бъдат предимствата от притежаването му, предстои да стане ясно. Будапеща съобщава, че вакцинираните в страната вече са почти 500 000 души. Премиерът Виктор Орбан договори доставки на руската ваксина Спутник V и на китайската разработка Синофарм. Среднощен обиск в офиса на Алексей Навални в Москва. Акцията е втора само за този месец, а за нея беше съобщено от сътрудници на опозиционера. Около 22:30 местно време полицаи нахлуват в офиса на организацията му с твърдението, че имат информация, че там се разпространява порнография. Иззети са компютри и друга техника, от екипа на Навални нарекоха действията пореден обир и репресия. Алексей Навални беше арестуван при прибирането си в Москва на 17 януари. По-късно беше осъден на близо 3 години затвор, а днес ще се гледа мярката по дело за клевета срещу него. Инцидент край Пазарджик. Камион цистерна е загубил управление, паднал е в канавката край пътя. На място са изпратени екипи на полицията и на спешната помощ. Няма пострадали хора. Цистерната е била пълна с вода. Жълт код за опасно силен вятър в цялата страна и условия за снеговалежи и полегици в 6 области у нас. Само за няколко часа температурите в страната паднаха с над 15 градуса. Очаква се още по-голямо понижение. В Пловдив и областта са получени 30 сигнала за паднали стари дървета, керамиди и предмети. Информация за пострадали и по-сериозни щети няма. От Агенция пътна инфраструктура предупреждават шофьорите да тръгват с автомобили, подготвени за зимни условия и да карат внимателно. Над 180 снегопочистващи машини са извършили обработки с смеси срещу заледяване в София тази нощ. Направена е обработка на Южната дъга на околовръстен път. На Витоша е направено опесъчаване на пътищата Драгалевци, Алеко и Бояна Златните мостове. В момента градският транспорт се движи навсякъде по обичайните си маршрути. Пътищата във Варненска област са почистени и опесъчени. Силният вятър там в комбинация с минусовите температури създава усещането за още по-студено време. Всички пътища са отворени, опесъчени. Насякъде участъци, които евентуално могат да се обледят, са
превантивно обработени и непрекъснато се обработват. Но абсолютно всички пътища на област Варна са разчистени и спокойно могат да пътуват. Сковаващ студ е обхванал и други части на Европа, а причината е атмосферен фронт от Сибир и Скандинавския полуостров. Рекордно ниски температури измериха в Великобритания, където вчера градусите паднаха до минус 23. Това беше и наистина бяха по-скромни, но въпреки това в Пекин беше подготвено ефектно шоу. За китайците лунната нова година е най-важният и почитан празник, а хората обикновено я посрещат в тесен семейен кръг. С това се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ NewsBG, както и в мобилното ни приложение. А повече за обстановката в страната и до кога ще продължи студеното време, ще разберете от Павлета Терзийска. Здравейте! Много по-студено и отново ветровито време в страната днес. В сила е предупреждение от първа степен. Жълт код за умерен до силен северозападен вятър с пориви и до 90 км в час. Тази сутрин температурите са отрицателни, между минус 8 и минус 3 градуса. Очакванията са в близките часове и в източните райони валежите да спрат и облачността да намалее. И времето над страната до края на деня ще е предимно слънчево. Максималните температури днес ще са между минус 2 и плюс 3 градуса. През почивните дни и в началото на следващата седмица ще остане студено. След временно спиране, утре вечерта в югозападна България отново ще завали сняг, а в неделя ще превали и в останалата част от страната. В Южна България ще се образува тънка снежна покривка. Във вторник ще нахлуе още студен въздух. Сутринта в котловините на Западна България ще е минус 16, минус 18 градуса, а дневните температури в цялата страна също ще са под нулата. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!